Три нелегални купона бяха установени от полицията в Пловдив снощи и наложени са близо 100 глоби. Жълт код за студено и опасно време в Северна и Западна България. За днес и утре предупреждават синоптиците, ще издържи ли електроенергийната мрежа. Електроенергийната система на България е в абсолютна готовност да посрещне високото потребление. Ако така добре продължи да бъде управлявана пандемията, големите ученици също ще се върнат в клас след 31 януари, обяви премиерът Бойко Борисов в Разлог. Това са обедните новини на БНТ в събота. Добър ден! Нелегални партита в Пловдив бяха установени от полицията с нощи. Става въпрос за общо 3 купона. 50 души празнували рожден ден на собственика на популярен рибен ресторант. Друг купон бил организиран в заведение край река Марица, а третото парти било в нощен клуб. Глобени са посетителите и собствениците на заведенията, още от Русица Колева. В рибния ресторант полицаите бяха посрещнати с викове. Гостите на нелегалното парти в покрайнините на жилищния комплекс Тракия празнуваха рождения ден на собственика на заведението. За настроението се грижеше певецът Милко Калайджиев. След подаден сигнал за нерегламентирания купон, полиция и жандармерия блокираха всички изходи на заведението и с помощта на служители на РЗИ започнаха проверка и съставиха актове на гостите и на управата на ресторанта. Собственика на ресторанта отказа коментар. Нищо няма да кажа. Глобени с между 300 и 1000 лева са всичките 55 посетители за неспазване на противоепидемичните мерки и за нарушаване на заповедта на здравния министър. Собственика на заведението има два съставени акта. Защо се съгласихте да участвате в такова нерегламентирано парти? Вие не се ли притеснявате да бъдете сред 50 човека? Не, аз просто дойдох, аз бях озвучител, бях диджей, просто дойдох така да видя... Акт ли ви създадох? Не, не, това са документи за работа. Ще ме назначава, ако отворят тук ресторанта, защото много хареса как озвучавам обстановката и ще им хареса да правя партията. Около полунощ органите на реда и здравните инспектори посетиха още един нерегламентирано отворен ресторант край река Марица, където също е имало празненство, съобщи за БНТ директорът на областната полиция. Съставени са 12 акта за неспазване на мерките и за нарушаване на заповедта на здравния министър. Глобите за посетителите са от 300 до 1000 лева, а за собствениците до 2000. Председателя на областния кризисен щаб Дани Каназирева предупреди, че институциите ще бъдат безкомпромисни. Изключително безотговорно поведение, демонстрация на това, че едва ли не определени хора са над закона и правилата. Категорично ще бъдем безкомпромисни всички държавни институции в санкциите. Проверките ще продължат съвместно с Инспекцията по труда, Агенцията по храните и Пожарната. Премиерът Бойко Борисов, министърът на образованието Красимир Вълчев и евродепутатът Андрей Новаков посетиха професионалната гимназия по механизация на селското стопанство в Разлог, за да видят как учебното заведение е модернизирано. Премиерът изтъкна, че в рамките на мандата учителските заплати са увеличени двойно и са направени сериозни инвестиции в инфраструктура. Коментира и мерките в борбата с коронавируса. Видно е, че с тези мерки, с внимание, с дистанция, с спазване на указанията на РЗИ, България се движи в сравнително сравнение с другите хора невероятно либерален начин. На 31-я, ако така вървим и добре управляваме пандемията и са такива резултатите, възнамеряваме по схема, която ще кажа на Скарлов и големите да ги... Което направихте вие с мерките е, че живота не спря, тук в Банско бизнеса тръгна, има сезон, глътка въздуха за хората, иначе беше много трудно. Жълт код за студено и опасно време в Северна и Западна България през почивните дни. В едно от местата около София, които доскоро бяха в бедствено положение, ситуацията вече се нормализира, а комисия описва щетите. Подробностите ще научим сега от Гергана Гайдарова. Добър ден!
Здравейте от село Петърч, където прогнозите за студено време се оправдават към момента, но прогнозите за сурово време не са само за тук. И през днешния, както и през следващите дни, минусови температури ще бъдат в минусови ще бъдат температури. Като според прогнозата на Националния институт по метеорология и хидрология, най-студено ще бъде в неделя и в понеделник, след което ще започне затопляне, но се очакват и дъждове. Надяваме се те да не са толкова проливни, колкото бяха дъждовете миналата седмица тук в село Петърч. Дъждове, които наводниха цялото село и реката тук до мен, река Блато, повиши своето ниво изключително много. Както можете да видите, и сега нивото на река Блато спада и къщите, които бяха наводнени в предните дни, над 150 къщи, вече са почти отводнени. А започна и обиколка на комисия, която да опише щетите. Нека сега да чуем разказа на един от пострадалите в село Петърч, една жена, чиято къща беше точно до реката и беше много наводнена. Заведено е и тези дръвчета, дали ще оцелеят или няма да оцелеят. Не знаем, ще видим. Ето, чувалите си седат там, дано не идва повече. А щети сега в крайна сметка имате ли сериозни? Щети, това е дето бараките се. Там има, в тази барака има дърва. Малко такова е. И добре, че не влезе нататък, по-нагоре водата. И това е, че не влезе вътре, в къщата. И на финала актуална информация за един от високите дъждове, от силните дъждове и високите води на река Искър. От кметството в Своге съобщиха за Българската национална телевизия, че плаващото сметище на Веца на входа на града вече е започнало да се разчиства. Това е от тук. Гергана Гайдарова, благодарим ти за тази информация. Минусови температури в Бургаско, населени места в региона все още остават под вода след обилните валежи тази седмица. Хората, които живеят в критичните точки, са притеснени водата, която навлезе в дворовете им, да не замръзне. Каква е ситуацията към момента, ще разберем от Давид Сукнаров. Добър ден! Здравейте, намирам се на пътят между селата Димчево и Присад и както може да видите, той целият сел е наводнен. Вече четвърти ден тази пътна отсечка остава затворена заради скъсаната дига на язовир Мандра, който наводни общо 8 къщи тук в селото. А за щастие, голяма част от постройките не са обитавани постоянно, но местните тук се притесняват, че сега с настъпването на минусовите температури придошлата вода ще замръзне. Вижте подробности в следващия репортаж. Груди Петков живее на метри от язовира, докато се прибирал с колата за късъл, а днес отстранява щитите по автомобила си. Зато много вода. Там минавах една вода и колата цялата вече във вода и... Изберете, но тук го правих. Мъжът се притеснява заради студеното време да не се заледи придошлата вода, която стигнала почти до входната му врата. Как трябва да се притеснява? Ако се замръзне и ако почне да вали, какво прави? Какво става тогава? Ми живее в домовете. Една от вилите, която била на брега на язовира, в момента е изцяло под вода. От нея се вижда единствено покривът. Ще замръзне и някои хора ще не да вина. Тук се издават вътре, да, това ще ли. Изпомпването на водата продължава почти денонощно от екип на пожарната, но според местните една помпа е недостатъчна. Обилните валежи са нанесли щети и по плажовете. Ивицата в крайморие наподобява лунен пейзаж, а възстановяването на пясъка не може да започне заради лошите метеорологични условия. Тази година наистина бяха брутални щети. Просто ще изчакам тук да минат зимните бури и април месец при първа възможност ще... Карам тежки машини, ще събера пясък, който се надявам морето да върне поне тук до 4-я, 5-я, до 6-я метър в началото на ивицата, защото, както виждате, отнете пясък по цялата дължина на ивицата. Сега концесионерът ще трябва да инвестира лични средства, които по първоначални разчети ще надхвърлят 12 000 лева.
Нормализира се обстановката в Югозападна България след наводненията през последните дни. Мостът между Хаджи Димово и село Блатска рухна заради придошлите води на река Места. Съоръжението трябва да е готово до днес, обеща премиерът Бойко Борисов, който инспектира строежа. С подробностите включваме сега Станислава Христова. Здравей! Добър ден. Всеки момент очакваме да пристигне премиерът Борисов тук на място на пътя между село Блатска и община Хаджи Димово. А мостът, както той обеща, вече е готов. Вървят довършителни и строителни дейности. Поставя се мантинелата. Съоръжението е изградено и се очаква до минути то да бъде отворено за движение. Тук и от двете страни на моста хората от Хаджи Димово, от Блатска, чакат да се отвори моста, за да продължат да минават по него така, както са го правили до вторник, когато придошлите води на река Места отнесоха моста. Тогава, за да стигнат до общинския център Хаджи Димово, хората от Блатска и съседните села се налагаше да обикалят 20 км, минавайки през Гоце Делчев. По-рано днес премиерът на път за село Блатска инспектира и укрепването на подпорната стена на пътя Банско-Гоце Делчев. Предлагам да чуем какво каза той на живо във Фейсбук. Чист благодарност на строителите, на полицаите, на всички, които тук е от сега. Реката се вижда по моста. Представете си, тя удря, че е тук потопаваш. Истински им благодаря. Ние оставаме тук да проследим посещението на премиерът Борисов и какво той ще каже още тук в село Блатска и в община Хаджи Димово. Станислава Христова, благодарим ти за тази информация. 5 селища в община Своге все още са без ток след наводненията, съобщи министърът на енергетиката Теменушка Петкова в ефира на БНТ. Тя увери, че електроенергийната система на страната е готова да посрещне повишеното потребление заради очакваното застудяване. Министърът на енергетиката увери, че електроцентралите работят при нормален режим, няма аварии по мрежите, под станциите. Електроенергийната система на България е в абсолютна готовност да посрещне високото потребление. Да. Всички производствени мощности в електроенергийната система на страната са в изправност, работят в нормален режим на работа. В момента товарът в електроенергийната система е 5100 мегавата. Основният дял от производство на електрическа енергия към този момент има АЕЦ Козлодуй. Към настоящият момент около 38% от енергията, 28% от енергията дават въглищните централи, 10% от енергията в момента дават вецовете, тъй като в резултат на тези обилни валежи всъщност нашите язовири са пълни и ние можем да осигурим необходимото производство. Системата е готова да реагира при непредвидени обстоятелства. Ако настъпят аварии с някои от мощностите, разбира се, министъра на енергетиката има право да наложи допълнително задължение към обществото на някои от централите, така че тя да може да осигури необходимото количество електрическа енергия. България има сключени договори с съседните държави за доставка на ток при непредвидени аварии в мощностите или при свръхпотребление. Председателят на Народното събрание Цвета Караянчева заяви, че обявената от президента дата за изборите на 4 април е била абсолютно неаргументирана, но въпреки това ГЕРБ ще се съобрази. Караянчева посочи още, че има предписания от европейските институции да не се извършват промени в изборния кодекс няколко месеца преди изборите, тъй като това подкопава доверието в изборния процес. Но това показва абсолютната некомпетентност и на президента, и на неговия екип. И всъщност дебатите, темите, които се повдигнаха на тези консултации, са теми, които са дебатирани в пространството години назад. Всъщност, абсолютно без всякакви аргументи, беше обявена тази дата. Каква аргументация може да даде президента, че иска висока избирателна активност, при положение, че изолира католическата и арменската общност, че изолира децата, които ще бъдат с родителите си в ваканция, кое ще ги накара да се върнат в своята избирателна секция, за да гласуват? Това, което се внушава от президента, че едни резултати, които все още не знаем какви са манипулирани, и едни избори, които все още не са проведени, са манипулирани. Това е тежък удар върху демокрацията. Протест в подкрепа на изкуството провеждат организациите за любителско изкуство. Нашествия и в София, и във Варна. Те се обявиха срещу двойния стандарт в прилагането на противоепидемичните мерки. Светлана Ганчева сега включваме с още информация. Здравей! Светлана, чуваме ли се? Здравейте!
от Варна. Движим се със шествието на хората, които се занимават любителски с изкуство. И в момента с мирен протест напомнят, че труда може да ни е направил човеци, но това, което ни поддържа такива, е изкуството. Те протестират в момента срещу дискриминационното отношение към занимаващите се с изкуство, за разлика от тези със спорт, на които им разрешиха вече да работят. Тук има хора, които се занимават с народни танци, с музика, подкрепа има от различните школи, езикови, занимаващи се с изкуство. Настояванията са да има равни правила и еднакви права за всички, когато става въпрос за работа и с деца, и с възрастни. Те недоумяват защо има различно отношение към тях и към останалите видове спорт и школи. Настояват това да се промени. Исканията на хората са още, когато се вземат решения, свързани с тяхната сфера, да присъстват и техни представители при взимането на тези решения. А също така, когато се говори за финансова подкрепа, да се отчита спецификата на различните браншове. Настояванията са подкрепени от хора в различни градове, а организаторите обявиха, че ако не бъде обърнато внимание и не се променят тези правила, е възможно те да започнат да работят и без разрешение. Подкрепа има, казах, от цялата страна, а освен във Варна, шествие се провежда и в София. Вижте картина и оттам. Еднакви правила! Равни права! Еднакви правила! Светлана Ганчева с информация за протеста на организациите за любителско изкуство. 552 са новите случаи на COVID-19 у нас за последното денонощие при направени 8850 теста. Положителните проби са малко над 6,2% от всички изследвани. Най-много нови случаи има в София, Бургас и Пловдив. Запазва се тенденцията оздравелите за 24 часа да са повече от заболелите. И днес те са 5660. България продължава да е на опашката по брой вакцинирани в Европа. Ако погледнем към съседните ни страни, Гърция и Сърбия, те вече са готови за етапа на масова имунизация и въведоха специални платформи, в които всеки гражданин може да запази дата и час за своята ваксина. Така целият процес е организиран и има ясна картина за това колко са желаещите да бъдат вакцинирани. Ще има ли и у нас подобна платформа за имунизации? За сега отговор няма. 22-ри сме по брой сложени ваксини в Европейския съюз. 6-ти отдолу нагоре. Това показват данни на Оксфордския университет. Ако се сравним с две от нашите съседки, вакцинирането е започнало по почти едно и също време. Но гърците се подготвят след 4 дни да приключат с първите фази и да преминат към масово вакциниране. Сърбите казват, че са готови от 10 януари. И двете съседки дават възможност на гражданите си да се регистрират в специална платформа, да изберат ваксина и да получат дата и час за вакцинация. Да си представяме, че тези системи са ги направили от вчера. Сигурно са започнали да ги правят доста по-рано. Според здравният министър, ние сме по-далеч от масовата вакцинация. Но ако държавата иска да има подобна система, работата трябва да започне от сега. И някаква първоначална опростена версия може да се направи в рамките на няколко седмици. Началникът на кризисния щаб се съгласи. Такава платформа би била полезна. Но за сега държавата ни има друг план. При масовата вакцинация се предвижда да бъдат включени много активно личните лекари. Ако в момента направите каквато и да е система и в нея се запишат определен брой хора, само след две седмици тя няма да е същата. Здравното министерство запазва мълчание по въпроса. Да има или да няма платформа за имунизации, остава въпрос без конкретен отговор. И към коронавируса по света, Австрия готви голям протест срещу карантинните мерки в Великобритания. Всеки, който пристига, ще трябва да доказва, че не е болен от COVID. В Съединените щати се опасяват, че новият по-заразен щам на коронавируса ще усложни още повече ситуацията в болниците. А в Индия започна най-мащабната кампания за вакциниране. Още в следващата минута. До 15 февруари всеки, който пристига в Великобритания, трябва да докаже, че не е заразен с COVID-19. Целта е да се предпазим от предния все още неустановен щам, каза премиерът Борис Джонсън. Страната е сред най-засегнатите от коронавируса в Европа.
В австрийската столица Виена се подготвят за мащабен протест срещу COVID-мерките. По информация на медиите се очакват повече от 30 000 души от цялата страна. През почивните дни се очаква да говори и канцлерът Себастиан Курц, който да обяви дали третата карантина, която трябва да приключи на 24 януари, ще бъде удължена. Според Световната здравна организация, светът не успява да се справи с вируса и трябва да обмисли по-успешни стратегии за баланс между предпазните мерки и икономическата криза. Мисля, че сме в надпревара. От една страна е вирусът, който се опитва да мутира, за да се разпространява по-лесно, а от друга е човечеството, което се опитва да го спре. И това усилие трябва да бъде много, много бързо и целенасочено. Има данни, че документи на Европейската агенция по лекарствата, свързани с ваксините срещу коронавируса, били откраднати, манипулирани и след това публикувани онлайн. Целта на хакерската атака е била да се компрометира информация за препаратите. Вероятно става дума за документи на Pfizer BioNTech, но подробности не са известни. Междувременно стана ясно, че компанията ще забави част от доставките на ваксината срещу COVID заради разширяване на производствените си мощности. В Индия започна една от най-мащабните ваксинации. Използват се два препарата производство, а в следващите месеци целта е да бъдат вакцинирани 1 300 000 000 души. В Германия Християн-демократическия съюз избира лидер на партията и евентуален наследник на канцлера Ангела Меркел. Кандидатите са трима. Премиерът на провинция Северен Рейн-Вестфалия Армин Лашет, който е привърженик на политиките на канцлера, бившият министър на околната среда Норберт Рютген и представителят на по-консервативното крило в партията Фридрих Мерц. Кандидатите представиха програмите си, името на победителя се очаква в ранния следобед. Изборът е важен, защото се смята, че който заеме лидерското място в ХДС, има шанс и за канцлерския пост. Миналата година Ангела Меркел обяви, че планира да се оттегли от политиката след края на настоящия си четвърти мандат. Парламентарните избори в Германия са планирани през септември. На финала поглед към кадри от зоопарка в Хелзинки. На тях се вижда как обитателите му реагират на снежен човек. Снежните творения са украсени с месо и кожа и предизвикват небивал интерес и любопитство. Животът им обаче се оказва кратък и то не защото са се разтопили, а защото обитателите на зоопарка показаха истинския си животински нрав. Така се разделяме, следва прогнозата за времето, а още новини, както винаги, може да следите на нашия сайт и мобилното ни приложение. Хубави и топли почивни дни!